Това да не е кръщавам те, давай, почвай. Святия Дух е личност. Говоренето на езици е дарба. Запомнете го. Говоренето на езици е една от 9-те дарби на Святия Дух. И още нещо. Никой не казва, че Христос е Господ, освен че е Святия Дух. Разбирате ли? Щом сте тук на това място, щом сте влезли тук на това място, вие признавате Христос за Спасител. Признавате Христос, че е Бог. Колко пъти се е проповядвало това тук на това място. Отново се убеждавам, че хората стоят тук тяло, но духом са някъде друга да витаят. И проповедниците бият, все едно, че не бият нищо. Все едно бият въздуха. Брати и сестри, моля ви, когато сте тук на това място, оставете грижите си. Оставете проблемите си. Вкъщи, отвън. И когато дойдете тук, слушайте, за да може да запаметите нещо. Да вземете нещо. Понеже думите, които ви се говорят, те са думи на живот. Представете се. Ние сме толкова голяма църква. Идва някой проповедник и почва да внася свое учение и вие като овци, като агнета се подвеждате по чуждо учение. Не казвам нищо за брата, но това е старо учение, чинчевийско учение. Дарите на Святия Дух са 9. Ти може да проповядваш, ти може да благовестваш, ти може други дарби да имаш. Може да имаш дарба на молитва. Нали? Брат Христо доскоро не говореше на езици. Така ли е, брат Христо? Има много братя, които нямат дарбата езици. Има друга дарба. Не трябва непременно да имаш дар на езици. Може да имаш друга дарба. Но Святия Дух, запомнете, не може просто да извикам Иван и да кажа кръщавам те в Святия Дух. Това никъде не е писано и никъде не е правено. Може да те кръщават във вода, но не е в Святия Дух. Святия Дух е личност, както Бог е личност. Разбирате ли? Христос е личност и Святия Дух е личност. Амин? Святия Дух може да ти помага, може да бъде с теб, може да прави чудеса и знамения чрез теб. Амин? Надявам се, че следващия път, когато се бъде някой проповедник и ви извика да ви кръщава в Святия Дух, вие вече ще знаете, че Святия Дух живее във вас. Амин? Спомняте ли си, когато едно момиче младо тук каза, че е обладано от бесове? Знаете ли какво беше моята първа дума към нея? Признаваш ли Христос, че е Господ? Тя каза да. И аз знаех, че тя няма нищо. Понеже ако има нещо зло в нея, тя ще каже не, ще отрече, че Господ, че Исус е Господ. Но когато Святия Дух, когато Духа на Бога живее в човека, той признава Христос за Господ и Спасител. Амин. Бъдете благословени. Но не това искам да говоря тази вечер. Тази вечер искам да говоря за изгубената драхма. И знаете ли, не искам да наблюдавате мен аз какво правя. Понеже аз не искам да изявявам себе си. А тази вечер искам Святия Дух да се настани в сърцата ви. Просто си отворете духовните очи и уши, за да може да разберете това, което Бог иска да ви каже днес. Всъщност, дякона Сене, откъде знаеш, че Бог иска да оправя сърца тази вечер? Кой ти каза? Бъди благословен, брат ми. Виж, Бог иска да възстанови сърцето ти тази вечер. Бог иска да вникне в душата ти тази вечер. Да разбере какво се случва в теб. Да знае какво се случва. Нека бъде слава на Господа. Нека се изправим. Словото се намира в Лука 15 глава. Брат, може ли някакси да намалиш или висок или нещо не ми ги харесва как звучи? Ако не, го изгаси по-добре. 15 глава на Лука, 8 стих. Така е по-добре. Или коя жена, ако има 10 драхми и изгуби една драхма, не запалва светилото, не помита къщата и не търси грижливо, докато я намери. Може да седне, аз ще продължа.
И като я намери, свиква приятелките си и съседките си и казва: радвайте се с мене, защото намерих драхмата, която бях изгубила. Също така казвам ви, има радост пред Божиите ангели за един грешник, който се кае. Нека бъда слава на Господа. Слушайки думите на Евангелието, ние за кой път се удивляваме на характерната за Исусовите слова картинност. Бог винаги разказва нещо така, че ти го представя в картина. И то картина не каква да е, а картина от самия живот. Разбирате ли? За да може да достигне до сърцето ти. Например, когато поиска да разкрие на учениците си, че в църквата ще има слаби и по-силни християни, той им разказа притчата за житото и плевните. Нали така, брат ми? Знаете тази притча, нали? Колко това се знае? Слава да бъде на Господа. Ние знаем, че в църквата има и лоши и добри, нали? И благодарение на Бог, който разказа тази притча в картина. Освен това, когато ги учеше да бъдат постоянни в молитва, той им разказа за настоятелната вдовица. Спомняте си това слово, нали? Също им предричаше собствената си смърт и възкресение, но той разсея недоумението им, когато простичко им напомни, че както житното зърно умира и оживява, така и той трябва да умре и да възкръсне. И самото Евангелие е пълно с картини, които разказват житието, битието на хората. И това беше основното нещо, което Христос правеше с хората и с учениците, за да може по-добре да възприемат това, което се говореше. Тази вечер, в този случай, който чухме, днес пред нас е представена една интересна картина. Интересна картина на една еврейка, която получава 10 драхми, да кажем, че те си били подарък в деня на годежи. И случайно загубила една от драхмите, тя се разтревожила, защото добре знала, че щом мъжът ти се прибере от гурбет, той ще поиска да види дали подаръкът грижливо се пази. Нали? Ако тук сестрите, ако вашите мъже ви дадат нещо и ви заръчат да го пазите, а те заминат на някъде и ви кажат: пазете това, че много ми трябва, искам да го пазиш, и той замине на някъде, а вие изгубите това нещо, как ще се чувствате? Да? Значи може да усетите това, кога чувството на тази еврейка, нали? Може да усетите чувството им. Халелуя! Монетата била малка сребърна драхма и не особено голяма стойност, но бидейки дар от съпруга, тя станала скъпоценна. Любовта я направила многоценна и разтреперена от скръб и страх поради загубата, жената недоумявала какво да стори. И така денят се отишъл. Настанила тъмнина, която още повече увеличила мъката й. И най-после тя се решила да потърси съкровището си. И след като изгубила малко време в старателно търсене, тя възкликнала радостно: намерих драхмата, която бях изгубила. Но всъщност, каква е поуката от тази история? Какво търсим ние в тази история днес, тази вечер? Чрез помощта на Святия Дух. Тази история без друго показва, че тази жена е символ на Христовата църква и на всеки един от нас по-отделно. Нали? Ние също сме получили от небесния младоженец скъпи дарове. А те са, нека да ги преброим: спасение, радост, благодат, мир, любов, търпение, смирение, молитвен дух, простителност и вяра. Точно 10 драхми. Но не се ли случва често пъти някой от нас да загуби една от 10 си драхми? Нека се запитаме тази вечер. Например, да опетним с някакъв грях спасението си, дори да го загубим. Да загубим радостта си в Господа, или вярата, или молитвата. Да липсва простителен дух,
Наистина може другите 9 драхми да ги притежаваме, но само загубата на една опечалява и това е редно, защото няма значение. Коя от 10 драхми е загубена? Всяка от тях е скъпоценна. Всяка от тях е скъпоценна, защото е дар от Бога. Защото Бог ти ги е подарил тези неща. И не бива да се успокояваме, че ако сме загубили само една, виждате ли, другите 9 са у мен, няма страшно, не е проблем, само една драхма, само един дар сме загубили. Какво пък толкова? Загубили сме молитвения си дух. Какво пък толкова? Другите нали са в нас? Умеем да прощаваме, обичаме, радваме се в Бога, хвалиме Бога. Всичките други 9 са на лице, но молитвата е няма. Не е проблем. С 9 може да се спасят. Но това не е правилно мислене. Но нека да видим какво направи жената в нашия разказ. Според вас, радваше ли се тази жена, че е загубила драхмата си? Не се е радвала. Беше ли безразлично дали има 10 или 9 драхми? Какво изпитваше жената? Голяма скръб. Скръб, че е била невнимателна в живота си. Скръб, че е подприляла безгрижно част от богатството си. Че е накърнила доверието на мъжа си, който й поверил едно ценно богатство. Скръб, че не е устояла вярна в малкото, което й било поверено. И тя плачеше горко, тя ридаеше безутешно. Тя се обвиняваше в непростима невнимателност и от сърце скърбеше за загубата. Тя горко плачеше за това, че е загубила една драхма. Тя не се утешаваше за това, че има още 9, брат Иван. Не се утешаваше, че, нали, като се върне мъжа ми, пък ще намери 9, повечето са тук. Какво ще каже за една драхма? Нали? Повечето бихме си го помислили. Хайде, мислете заедно с мен. Така ли е? Повечето биха си го помислили. Какво пък толкова? Нали, сестра Цонки? Брат Янко ти дава 10, ти губиш едната, обаче ти казваш и се успокояваш. Няма защо да търся, няма защо да си правя труда, нали, да разсърнем цялата къща. Той е любящ мъж, няма проблем, ще ми прости, ще види, че 9 са тука, и аз ще го успокоя и всичко ще е окей. Много от нас си биха помислили това по този начин. Халелуя! Нека бъде слава на Господа. Любезни брати и сестри, в тези последни времена, в които дявол обикаля, като ни кажеш, и търси кого да погълне, и света така ни е впримчил в своите си примки, че като че ли вече ни задушава. Какво правим ние? Какво правим ние за това? Помиряваме се. Помиряваме ли се с тази духовна беднота? Мислим ли за оня ден, в който Исус ще поиска сметка от теб и мен? Ще поиска сметка за онова настойничество, в което те е поставил теб и мен? Ще дойде денят, както дякон Асене каза, че царството наближи, дните на царството се изпълниха. И в тези последни дни, като че ли ние не обръщаме толкова много внимание на тези неща, как бих казал, прости, но толкова ценни пред Божите очи. Толкова ценни, защото Бог ти ги е дарил, Бог ти ги е подарил и ти трябва като такъв християнин, че ние може да се молим толкова много за нашия квартал. Дякон Асене. Ние можем да се молим толкова много. Хиляди служения да се молим за нашия квартал. Но ако ние сме загубили една от драхмите си, ние не можем да стоим до брат Иван. И това, което имаме, да го предадем на него, защото една част от нас липсва. Част, която е ценна пред Господа. Защото сме изгубили и не правим нищо, за да я възвърнем. Не мислим ли за деня, в който Бог ще изиска от нас настойничеството? Защото когато ни е умил в кръвта си, Той ни е направил настойници на своята любов, други на своята благост, трети на молитвен дух, четвърти на вяра, пети на простителност и т.н.
И ако ние се изложим в настойничеството си, като жената от притчата, и се окажем неверни, в малкото, изгубили доверието на Исуса, какво става с нас? Какво става с нас? Всъщност ние мислим, че стоим, но не е така. Пред Божите очи не е така. Какво става с нас? Ние изпадаме в една тъмнина, но не тъмнина земна, а тъмнина духовна, казвам. В една духовна тъмнина, която изпълва душата ни в мрак. Един сатанински мрак, в който аз вече не мога да любя, ти не можеш да прощаваш, той не иска да се моли, тя не иска да отстъпва и ние не можем да се изграждаме, защото една драхма е загубена. Другите може да са на лице, на мястото си, но на едната е празно и ние се лутаме от тая тъмнина и си седим там. Жената изгуби драхмата, но скръстили ръце в бездействие. Ти и аз сме се грешили в нещо и сме станали виновни във всичко, но да останем ли в греха? Да не бъде казано. Да не бъде. Ние, които сме умрели за греха, как ще живеем вече в него? И ако сме били благословени, как сега да станем коликтали? Нека запретнем ръце и последваме примера на евангелската християнка. Като казвам да запретнем ръце, знаете ли колко хора, знаете ли, не го приемете буквално, казвам го като общо, като цяло, на църквата, Христовата църква. Не молитвения дом, този тук, но като цяло църквата. Разбирате ме? Окей? Знаете ли колко хора стоят, идват, молят, хвалят и 2 часа слава на Господа, като че ли са в присъствието на Бога. Сестра Тонка пее хубави песни, слава на Господа, ние се потапяме в Божието присъствие, в Божието помазание, дори може да потанцуваме, може да ръкопляскаме, да плачем и много такива неща. Но като излезем от тук, брат Гошко, старата песен на нов глас. Излизаме от тук, като че ли вярата ни е само тук в молитвения дом. Като че ли тук в молитвения дом сме, окей, всичко е супер. Но като излезем от тук, отново се завръщаме в стария си начин на живот. Какво направи тази християнка? Най-напред тя запали светило. Запали светило. Можеше ли в тази непрегледна тъмнина да открие малката сребърна монета? Можеше ли? Ние видяхме, че в стиховете описва, че вечерта тя запали светилник и започна да търси. Но можеше ли в тази тъмнина тя да открие монетата? Не можеше. Трябваше и светлина. Необходима и бе светлина. И тя запали светлина, запали свеща в дома си. И изведнъж мракът изчезна. В душата й стана светло и приятно. Когато ти и аз неволно се грешим, ние имаме нужда от силна светлина. Така ли? И коя е светлината, от която имаме нужда? Божието Слово, нека бъде слава на Господа. Колко от вас имат Библии тази вечер, могат да открият това нещо в Псалом 119 стих 105. Ще го цитирам. Твоето Слово е светилник на нозете ми и веделина на пътеките ми. Всъщност друга светлина няма. Друг фар няма. Затова хвани се за Божието Слово. Амин. Хвани се здраво за Божието Слово. Чети го винаги, носи го винаги съв себе си. В него
ще намериш пътя, той ще ти бъде свеж за младостта ти и тояга за старостта ти. Той ще те направлява и със сигурност ще ти посочи правилния път. Това беше светилникът на нашата героиня. Това беше светлината на нашата героиня, която запали светилникът. Обаче жената в притчата спря ли до тук? Тя продължи, в едната ръка държеше светлината, а с другата хвана метлата. Изглежда доста букук се беше насъбрал в къщата. Та сега в светлината видя и реши да го измете. Така щеше да намери малката паричка сред купчи на стари парцали, трохи, бокуци, прах и смет. Невъзможно е. Трябва да се направи пълно почистване. Амин? Пълно почистване на душата. Да се измете сърцето. Да се напръска с вода. Да се измият прозорците. Да се проветри. Да влезе въздух. Ние ще видим след малко, че метлата върши много добра работа. Нека бъде слава на Господа. Всъщност, казахме, че светлината, която запали, е Божието Слово. За нас винаги има отговор в Словото Божие. В каквото и да изпадем, каквото и да сме загубили от живота си. За нас винаги има отговор. Словото ще ни помогне как и къде и какво да направим. А метлата, за нас християните, метлата, която ще помете прашните души, е молитвата. Само светлината на Словото не очиства. Нужна е молитва. Молитвата очиства душата. Освежава сърцето. Нека бъде слава на Господа. Брати и сестри, наистина в това последно време, в което живеем, ние като християни, обхождаме ли се като такива? Показваме ли по някакъв начин, че Божиите дарове са вътре в нас? Че Бог е оставил нещо в нас да пази, докато дойде. Докле дойде. Ние сме, църквата е, нали, помогни ми, брат ми. Помогни ми. Църквата е невястата. А Христос е младоженик. Той е поверил на всички нас тези скъпи дарове. Ние всички имаме по 10 драхми. Описахме какви са тези драхми, нали? Спасение, радост, мир, молитвен дух, вяра, простителен дух. И всеки един от нас е длъжен да опаси това, което Бог е предоставил на теб и на мен. Всеки от нас е длъжен. И в това последно време, в което ние загрижени за семейства, за домове, за живота ни, по някой път изгубили някои от тези дарове, които Бог ни е предоставил. По някой път изгубили тези неща, най-често простителността. Защото Бог толкова ни е възлюбил, че даде единородния си син, за да не погине ни един, който вярва в него. И ни е простил греховете. Вижте, само чрез вяра, не чрез дела. Никой не заслужава Бог да му прости. Нали? Но Бог прощава поради нашата вяра. А колко повече ние трябва да прощаваме на хората. Като че ли ние сме забравили тази простителност, дякона Сен. Станали сме по-зли дори от света. Нали? И вместо да оправяме света, ние имаме толкова много работа в църквата, че не ни остава време да се оправяме света, за да може да отворим врата на невярващите да влязат в Божието царство. И знаете ли, има едно слово, което казва: застанали сте на вратата и пречите на онези. Вие не влизате, а пък пречите и на онези, които идват, и те да не могат да влязат. Нима искате да се възпротивим на Бога? Толкова ли много сме закоравели сърцата си или челата си? Нима чакаме Давид да дойде с онази прашка и с онзи камък да ни удари в челото и да не бъде казано. Да не бъде. Но вижте, винаги Словото, когато е изобличително, когато е остро, когато е така докосващо до костите ни, защото той разрязва, Словото разрязва до кости.
Някои, които са закоравили сърцата си, казват: този какво говори, бе? То ненормален ли е, луд ли е, каква драхма съм загубил, какъв дар съм загубил. Братко, сестро, ако тази вечер не разбираш думите, които ти говорят, то тогава ти изобщо не си опитал Божията благодат. Изобщо не си опитал Божията благост. Затова побързай. Побързай да сключиш брак и годеж с младоженеца. Побързай да се сгодиш за него. Побързай да вземеш даровете си от него, за да ги опазиш до края, докле дойде. Защото когато дойде, той няма да отиде в света и да каже: абе, вие защо не спазвахте това, което ви говорих? Но той ще започне от теб и мен. От онези, които се ползваха с неговото име, които казваха, се биеха в градите и казаха: аз съм християнин. Брат Страхил, аз съм християнин, но само на думи. Това сме ние в днешно време. Християни на думи, не и на дела. За голямо съжаление, това слово днес е за мен, който иска да приема, да се покава и да бъде спасен. Който не иска, негов проблем е. Това слово днес е за мен. И аз искам да открия коя драхма ми липсва. Искам да открия драхмата си тази вечер. Искам да се покая, искам Бог да почисти и сърцето ми. Искам да взема метлата и да изчиста целият прах, който се е насъбрал. За да бъда угоден на Господ, когато дойде Бог, да каже: ето, Господи, дал си ми 10 драхми. Всичките са тук. Заповядай. Нека бъде слава на Господа. Тези 10 драхми може да пречат, както казах, да бъдеш истински християнин. Ако ти загубиш една от тях, може да ти пречи ти да бъдеш истински християнин, ти да живееш в мрак и тъмнина и в същото време да си мислиш, че всичко е окей, идваш на църква, хвалиш Господа, всичко е окей, но всъщност на теб ти лисна една драхма. Не знам коя е. Може да си спрел да прощаваш, може да си спрел да се молиш, може би губиш вярата си, може би си губиш времето тук. Не знам какво, но тази вечер сам помисли каква драхма си изгубил. Коя от твоите драхми липсва? И за да го направиш, на теб ти трябва Словото Божие. Твоето сърце трябва да бъде меко и пухкаво за Бога. Ти трябва да вземеш метлата, молитвата. Знаете ли, Словото ми изобличава и знаете ли защо? Близо, да не кажа година, аз имах научена молитва. Колко от вас имат научена молитва? Айде сега да сме малко по-смели. Знаете, че отговаряте пред Бога, не пред мен. Знаете ли какво е научена молитва? Не също. Сядаш сутрин, Господи, амин. Сядаш вечер, Господи, амин. Това е научена молитва. И знаете ли коя е моята молитва? Господи, пази, Господи, благослови, Господи, дай, Господи, амин. Не това иска Бог. Не това иска Бог. Молитвата трябва да бъде метла за теб. Метла, която почиства сърцето ти. Господи, днес пред теб се греши. Господи, моля те, очисти, премахни, благослови. Дай ми светлина. Нека светилникът ми свети. Нека хората познаят, че аз съм Божий. Нека хората видят в мен Твоя дух. Нека когато седна до някой, той да разбере, че аз съм помазан от теб. А не, кой си казва? Мах си тук. Нали? В днешно време християните, ако видя някой на улицата, кой се кара, казвам 100% този е християнин. Да не казвам 130. Знаете ли, християните си мислят, че всичко е тяхно. Улицата е тяхна, паркинга е техен, градината е тяхна, отпред мястото е тяхно и всичко е тяхно. Като, нали, сега ние сме Христови, всичко е наше. И много често се караме с кучи. Това е пречка за тях. И всъщност ти си загубил любовта,
която Бог ти е дал. Любовта, която трябва да показваш на хората. Любовта, която трябва да излъчваш. О, Радко, това, да, окей, това е за теб. Аз благодаря ти и за това. Хората трябва да разпознаят Бог във вас, в мен. И когато казвам всички тези неща, не си мислете, че аз не попадам в същите неща. Аз говоря за себе си, не говоря за вас. А който се намери в Словото, слава на Господа. Много трудни моменти. Казвам, тежък е кръста. Тежък е кръста. Но тези, които са се хванали, нека да устоим до края. Нека да извървим пътя си. Нека да опазим драхмите, които Бог ни е дал. За да можем да бъдем угодни Нему. Защото, нека да не се лъжим, брати и сестри. Ако една драхма липсва, ние не можем да влезем в Божието царство. Ако една драхма от нас липсва, не можем да влезем в Божието царство. Някой казва, абе Бог е любящ баща, Той е милостив, Той е така, Той е така. Да, но ако ти не показваш това, което Той е показал към теб, как ще влезеш в царството му? Бог казва, че нищо нечисто няма да влезе в царството му. Нищо нечисто. Така че, ако ти някъде, по някакъв начин не си простил все още на някого, побързай, човече. Съветвам те да побързаш. Иди и помири се с този човек, защото наистина живеем последно време. Не знам защо, но усещате ли как Бог прехвърля Словото си към други неща? Не знам. Ако ти не си простил на някой, иди, помири се с него. Ако си спрял да обичаш, помоли се Бог да ти даде любов, да обичаш хората, както Бог е възлюбил теб. Нима мислиш, че заслужаваш Божията любов? Или нима мислиш, че заслужавам Божията любов? Аз грешникът. Аз, този, който съм вършил какви ли не безбожни неща и си мисля, че заслужавам Божията любов? Не. Но Бог ме възлюби заради своят син и Той ми показва тази любов. Трудно ли е аз да показвам любовта към хората? Трудно ли е? Не е трудно, защото Бог ми е дал тази дарба. Дал ми е тази драхма, но аз съм я изгубил и не я употребявам. Трудно ли е да прощавам на хората? Не е трудно. Но аз съм изгубил драхмата си и не правя нищо, за да я намеря. Просто се успокоявам, че другите 9 са на лице. Просто си давам кураж сам. Загубил съм молитвата си. Да, моля се за всички брати и сестри, но това пак е научена, пак казвам, научена молитва. Моля се, Господи, благослови братята, сестрите, благослови Ами. Бог иска просто да не само да се молим, но да общуваме с Него. Снощи седях тук, точно 2 часа сам. И Бог ми изобличаваше. Бог ми говореше. Той това иска. Да се осамотиш, брат Иване. Да дойдеш в присъствието Му. Да може да почисти сърцето ти. Да премахне прахта от нея. И когато излезеш отвън, да не си същия човек, назъвил мудрата си, а да бъдеш толкова любовилен, колкото е Бог. Амин. За да можеш да покажеш Христовата любов. И отново казвам, ние се молиме за квартала си. Молиме се толкова усърдно. Толкова усърдно се молим. Но не показваме с нищо, че сме Христови. С нищо не показваме. Живеем си старото. Даже сме станали и по-зли от преди какви сме били в света. Станали сме по-лъши. Знаете ли какво казват хората? Християни ли са? Набожи ли са? Махай се от тях. Бегай далече, бегай далече, бегай. Защо? Защото сами ние сме си създали този имидж. Сами ние сме си създали този имидж, защото сме изгубили от своите драхми, които Бог е предоставил на нас. Какъв е съветът тази вечер към всички нас? Псалом 51.
От 7 стих. Пораси ме си сод и ще бъда чист. Измий ми и ще стана по-бял от сняг. Дай ми да чуя радост и веселие, за да се зарадват костите, които си строшил. Отвърни лицето си от греховете ми и всичките ми беззакония изличи. Сърце чисто сътвори в мене, Боже, и дух устойчив обнови в мене. Амин. Да не ме отхвърлиш от присъствието си, нито да отнемеш от мен святия си дух. Върни радостта на спасението си и подкрепи ме със Твоя щедър дух. Тогава ще науча престъпниците на Твоите пътища. Забележете. Тогава ще науча престъпниците на Твоите пътища. Как ще научим престъпниците на Божите пътища, ако ние сме 2 пъти по-големи престъпници от тях? Няма начин. Те могат да се научат на много по-зли неща, отколкото на добри. Но тогава ще науча престъпниците на Твоите пътища и грешниците ще се обърнат към Тебе. Избави ме от вината на кръвопролитието, Боже на спасението ми. И езикът ми ще пее силно за Твоята правда. Господи, отвори устите ми и устата ми ще разгласят Твоята хвала. Защото не жалееш жертви, иначе бих Ти принесъл всеизгарена, не Ти се угодни. Жертви на Бога са дух съкрушен, сърце съкрушено и разкаяно. Боже, Ти няма да презреш. Стори добро на Сион според благословението си. Съгради стените на Ерусалим. Амин. Съгради стените на Ерусалим. Амин. Сърце чисто сътвори вътре в мене, Господи. Невероятна молитва. Бих казал, ето тази молитва трябва да бъде научена в нашия живот. Всеки ден, всеки час, всяка секунда да се молим. Боже, сътвори чисто и свято сърце в мене. Обновявай духа си вътре в мене. Направи ми такъв, какъв Ти искаш. Помогни ми да намери изгубената си драхма, за да бъда пълноценен Твой служител. Амин. Тази вечер е вечер на молитва. И ние ще преклоним глава, за да се помолим заедно. За да може Бог да ни помогне да намерим своята драхма. Амин. Небесни Отче, Татко всемогъщи, Ти, който вижда всичко, Боже, Ти, който вникваш в сърцата, Ти, който си направил планините, Ти, който си направил моретата, Ти, който си създал земята, човека, Ти, който вижда всичко, Татко, тази вечер идвам при Теб с твърде разкаятелно сърце, Боже, и Те моля, Татко, помогни ми, Господи, да намеря изгубената си драхма. Помогни ми, Господи, да намеря изгубената дарба, която Ти си ми дал, Боже. Онази дарба, която си ми дал, за да привеждам души на спасение при Теб, Татко. Без която не мога, Боже. Защото Ти си ги дал точно 10 и с тях трябва да устоим, Боже, до край. Моля Те, помогни ни тази вечер. Ако на някой не му достига на простителност, помогни да намери драхмата си. Ако на някой не му достига вяра, помогни да намери драхмата си, Господи. Ако на някой не му достига радост в живота, помогни да намери драхмата си. Ако на някой не му достига молитвен дух, помогни му, Господи, тази вечер. Изливай от духът си изобилно, Татко. Имаме нужда от Теб. Имаме нужда от Теб. Имам нужда от Теб, Исус. Имам нужда от Теб. Така какво ме ползва, че стоя тук на това място и проповядвам Словото Ти, ако не живея това, което Ти говориш, Татко? Какво ме ползва, Господи? Моля Те, Боже, моля Те, Исусе, направи ме, Господи, почтен и угоден на Теб, Татко. Господи, какво ме ползва да проповядвам, да говоря, да благовествам, ако аз самият не бъда спасен, Татко? Ще стане това слово, че слепеца води и двамата ще паднат в яма. Аз не искам това слово да се изпълни в живота ми. Аз искам, Господи, да чуя думите на малко ми бе верен, на много ще Те поставя. Помогни ми тази вечер да намери изгубената си драхма, Исусе. Помогни ми, Господи, помогни ми, Боже, да почистя сърцето си от прахта. Помогни ми, Господи, да изхвърля боклука, който се е насъбрал, омразата,
И всички тези неща, които ми пречат да бъда близо до Теб, моля Те, помогни ми да изхвърля всяко нечисто от моето сърце. Нека моето сърце да бъде почтено и благогодно пред Теб. Господи, сърце чисто сътвори в мене. Моля Те, Татко, подновявай духа си в мене. Направи ме, Господи, угоден. Направи ме, Господи, угоден. Направи моите брати и сестри, Господи, угодни. Сърце чисто и сътвори вътре в тях, Господи. И дух постоянен обновлявай вътре в тях. Господи, нека в тези последни времена да се обхождаме истински. Нека Словото Ти да бъде огледало за нас. Нека, Господи, молитвата да ни избягва от нас. Нека общението със Святия Дух винаги да бъде с нас. Нека, Господи, се смири под Твоята мощна десница. В това последно време. Защото не се знае, Господи, може утре, може сега, докато се молим, да настъпи времето. Господи, моля Те, помогни ни. Помогни ни това време, в което сме стояли в Твоето присъствие и като Твои служители да не бъде на празно, Татко. Помогни ни, Господи, чрез нашето служение да дойдат още и още души за покаяние. Чрез нашия стоеж, Господи, в Теб, да има души за спасение. Господи, прости ни, ако по някакъв начин ние сме възпряли спасението на нашите кумши, приятели, близки и познати, Господи, чрез нашето държание, чрез това, че ние сме загубили нашата опростителност или нашата любов към хората. Прости ни, Господи, и ни помогни да се поправим. Помогни ни да се поправим тази вечер. Господи, ние искаме да бъдем угодни. Угодни на Словото Ти, угодни на Теб. Боже, помогни ни, Татко. Помогни ни да намерим драхмата си. Помогни ни, Господи. Помогни ни, Боже, в името на Исус. Алелуя. Алелуя. Амин. Бъдете благословени. Братя и сестри, моят апел към вас е не само тук в църквата търсете своята драхма. Търсете драхмата си вкъщи. Търсете драхмата си на пътя. Търсете драхмата си в работата. Ако ме разбирате, какво искам да кажа. Ако някой в работата те е дразнил до сега, покажи му любов. Покажи му твоята драхма. Колко е скъпоценна. Колко е драгоценна. Ако някой на улицата те е дразнил по някакъв начин или те отдумвал, покажи му своята драхма. Тя може да е малка, но толкова голяма в сърцето ти. Бъдете благословени. Слава на Исус, страхотно слово. Изгубена приятел. Може да сме изгубени. Но знаете ли, това, което дава с Христос е скъпоценно. Ако от 10 липса от една, 9 са сърката. Ако от тялото ти липса ръката ти, тялото ти е сърката. Казва, че нищо нечисто няма да влезне в Царството Небесно. Ако точно си там слаб и това ти липсва, знаете ли, сякаш свързвам едни неща.